Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ентапар с нов и съм с нов скин, за жалост. Но ще трябва да си го сменям. Ще си го сменям по-скоро. Тук новата слава свят. Така. Ще направим ето това машина за XP и за айтеми, но не изгледа така. Не сме готови. Значи, това не го направихме, не знаеш това. Така. Почваме. Слагаме 9 блокчета. Обикаляме го отстрани с по едно блокче и да се получи долната част. Накрая прескачате ето това и почвате с заограждане. Но съм не ви покажа цялото как се прави. За това вече съм направил едно. Така. Вижте това. Не забравяйте да дадете всеки по едно харесване. По-скоро всеки да даде... всеки да даде по едно харесване. Абонирайте се. Ще има скоро Вайн. Вайнове с смешки. Където дали са ви смешни. Където какво можем да направим. Да направим смешните. Да направим смешни. Да. И сега в момента ви спестих доста време от видео. Да слагаме по едно зомби, да видим дали е достатъчно това. Дали е достатъчно високо, защото зомбитата трябва да паднат. Зомбитата и всяко друго чудовище. Дали това е достатъчно? Палеца. Но още не е сигурно. А това трябва да таковаме едно таванче. Добре. Да, и както знаете, тук ще си падат XP-тата и всичко останало. Добре. Значи вече сме готови. Следващото нещо, което трябва да се направи е мястото за спамване. И също така да ви кажа, че това нещо се използва в модовите, в модови на Skyblock. Най-често, защото по-трудно се печелят. Има едни модови, има един мод, където зомбитата дават мозъци и той ти помага да ги взимаш, ама те не са такова, не са нещо рядко. Те май се използваха за храна или нещо подобно. Съм сигурен. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ясно. И от другите страни да направим 6 блокчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И допълваме. После пак 1, 2, 3, 4, 5, 6 и пак допълваме. И допълваме. Така. Още нещо друго. Дали тук да слагам такова? Стена, не. Тъй после можете да сложите и тук да сложите такива неща. После не знам как да го кажа. Едни квадрати да сложите. И тук направите места и да направите стена, но тук няма да направим тъй. Няма да правим така.
Също така, тук е, че там квадратите се слагат, за да има повече спалнати животи. За да се спалва повече чудовища. Ние ще сложим 4 вида. Това ще са зомби, скелет, паяк и ендерман. Дали? Не знам. Също. Не мисля. Според мен най-важни ще са скелетите. Или... По-скоро не съм много сигурен. Паяците ти дават пазина, важна е за въдица. Зомбите ти дават гнила плът. Тя ти дава храна при спешен случай. Ще ли покажа тази ферма за XP за айтеми? Защото мисля, че някои от вас искат да събират по някакъв начин. По-бързо да се събират айтемите от чудовища. Но то се прави по друг начин, от тъмнината да се спамват, а не от спаунери. Но може би ще сложим само такова. Само ще сложим за зомбите или нещо, може би. Но ако сложим вода, ще стане още по-добре да се бутат. Отгоре да сложа един селянин, за да могат зомбите да го гонят най-лесно. Защото знаете как селените бягат от зомбитата. Това си е ясно. Така. Сега го покривате. Не забравяйте да коментирате и да кажете дали ви е продействал при вас. Така. Вижте, ето това. Времето. Така май. Или не, още едно по-надолу трябва да бъде. Само да не е прекалено ниско. Така. Тук ще сложим стига бе. Аз както са така. Защото той не може да се постави. Пък ти, вилиджър, си падай долу. Да. Достатъчно. Така. Сериозно ли? Ехехей! Почина. Деца непослушни. Бог им дава наказание. Сега тук ще сложим едни. Да ги намеря къде са. Да, ето ги. Спаунери. Клетка за спаунерите. Да, аз ви казах вече, че може и без спаунерите.
Нека да сложим първо. Да сложим 2 на зомбита. Едно на... Не газ. Да не съм някакъв... Сега не го гонят. Сега ще сложим и вода. Къде са? Сериозно ли бяга с никой? Просто следайте долу, тъпи. Неразбрани. Само чак пак и... Една си трябва да е така. Трябва да сложим... едни плочи. Сега като се спамват. Дано да се получи това, защото... Сериозно. Падайте! Значи това има пречи. Так и... Так. После покриваме так. Те спадат да умрат. Заредили са вилидж. Или просто спана се пусна. Така. Накрая, щом сте свършили, взимате каблестона, после слизате долу, осветявате си и виждате безсмъртни неща. В нас се съвеща е така. И трябва да умират. Често ме махате точно. Сигурно заради термината. Така, нека да го озарим малко. Да озарим малко тук, че по пътят се спамват. Накрая. Те вече се спамват. И накрая само чакаме. Да, пак можете да правите други модификации. Да, ето видяхте как един пада. Просто чакате да паднат чудовища. И ето готово ви е XP и Item ферма. Благодаря, че бяхте с мен, но има вероятност да не дава айтеми. Не знам. Може би. Благодаря, че гледахте моите видео, че отделихте 14-15 минутки. И до следващите видеоклипове и очаквайте скорошните вайнове. Чао!